на голямо първенство. Пожелавам успех на Насар. Време е за аплодисменти за супергероя в тази категория на това европейско. Чуваме българи юнаци. Чувства се като у дома си в Батуми. С такава голяма българска подкрепа, каквато естествено, че заслужава Карлос. Пригответе се, защото шоуто започва. Шоуто едва сега започва с този опит с огромна лекота, изпълнен от Карлос Насар, който има време и да поздрави публиката на трибуните и един от неговите братя. Там е и неговата половинка Александра. Там е и огромната българска подкрепа, която той получава по трибуните. Има защо да са победоносно вдигнати ръцете. Точно така, 176. Техника подобрена и вдъхновена от олимпийския шампион Асен Златев. Карлос, разбира се доверява само на огромни имена за всяка една част от своята подготовка. Сега е време отново на поредния шедьовър на Насар да се насладим. ...25 секунди има да започне своя опит. Хубав захват. Огромно спокойствие. И златния медал вече е в ръцете на Карлос Мекасан Насар. Шоуто, както ви казах, едва сега започва, защото тежестите ще бъдат такива, каквито той пожелая от тук нататък. А при положение, че си победил конкуренцията в движение, в което продължаваш да се развиваш и предстои битката в по-силното ти такова, в изтласкването, някъде тук конкуренцията, мисля, че започва да осъзнава кой ще бъде кралят и тази година. Четвърта различна категория, световния рекорд в изхвърлянето. Абсолютна машина с невероятна психика, освен всичко друго. Качествата, те, колкото и да ги коментираме, са абсолютно очевидни. Но да направиш с 13 кг повече от първия си опит, с 7 от втория и толкова смело и убедително да се справиш с тежестите, показва, че възможностите ти определено нямат таван и лимит. Жалко, но все пак Карлос опита и убеден съм с техниката, вдъхновена от Асен Златев и подобрена от олимпийския шампион. Тепърва ще виждаме още и още сериозни резултати от Карлос и в това движение. За сега, съвсем за кратко, световният рекорд няма да бъде притежание на Карлос в изхвърлянето, но нека подчертаем, че лидерската позиция и златния медал на подиума. Да, виждаме вече Карлос. Навява на мисълта, че под скандиранията българи юнаци 386 двубой може да събере Карлос Насар, с което да направи стъпка. Важна стъпка към четвъртото си европейско злато. И така можем да
кажем, че отново Карлос доказа защо е над конкуренцията си. Спряха за секунда над преварата, защото искат да разгледат тласкането му, което имат претенции според мен за лявата ръка. Ако правилно се ориентирам. 20 секунди има да направи втори опит. Определено е най-малкото ядосан Карлос от развитието на тази ситуация. Гледаме в този момент Дишвей Амоняк ще излезе отново на подиума. Има психиката, естествено, Карлос. Ето е и неговата половинка. Александра. Сега е момента за характер отново, за който много често говорим, че Карлос проявява умело. Има изключително много време. По-добро беше обръщането спрямо първия опит на Карлос. А тук вече мисля, че журито ще трябва много дълго време да замълчи. Отново с 2-1 гласа признават опита. Отново ще видим, тласкането е много по-силното движение на Карлос Насар. Тук няма помръдване на цялата ръка, която е плътно изпъната на Карлос Насар. Така че той е... ...399 двубой може да събере световен рекорд и 223 в изтласкването. Това, че състезанието е приключило за конкуренцията, не означава, че Карлос не тръгва по пътя на величието отново и отново. От България Карлос Насар. Нещо толкова добре познато да атакува рекордите. 5 секунди. Мощно! Не успя. Нямаше и тук височината Карлос, но ние трябва да кажем най-важното и това е, че България отново има европейски шампион в категория, в която е Карлос Насар. Олимпийски, вече 4-кратен европейски и 3-кратен световен шампион. Шампиона на народа отново доказа, че е над всички и в тази категория до 94 кг. А сега съвсем за кратко се разделяме за кратка рекламна пауза и обратно сме в Батуми. Само да видим отново този опит за световен рекорд.